Здравейте, добър вечер. Здравейте! Заповядайте менюто. Благодаря ви. Готови ли сте? Избрахте ли си? Ами, искам да ви попитам, ядат ми се пържени тиквички, но искам да знам много ли са мазни. Ами, пържени са, как да ви кажа... Да, може да се каже, че са мазни. Да, но знаете, че има някои, които изглеждат по-мазни. Въпросът ми е олиото, какво е, сменено ли е? Ами, трябва да попитам в кухнята. Би трябвало да е сменено, но ще попитам. Добре, искам и да ви попитам свинските ребърца, как са, нарязани ли са, т.е. на малки парчета или давате голяма порция, едно дълго голямо ребро? На малки парчета. Добре, чудесно. Моля ви за едни свински ребра с пържени картофи. Добре. Със сирене и без? Без сирене, ако обичате, защото аз не обичам сирене. Без. Добре. И една порция пържени картофи. Бих желала също една салата Валенсия да няма сирене. Добре. Записвам си. Моля ви за една малка каничка бяло вино, като ще ви помоля виното да не е много студено, да е с тайна температура и една голяма топла минерална вода. Добре. Заповядайте. Извинявайте, помолях ви да няма сирене в салатата. Виждам, че тук има сирене. Какво се случва? Извинявам се, ще върна салатата и ще обърка ли се в кухнята, съжалявам. И все пак тиквичките ми се струват малко по-мазни, отколкото трябваше да бъдат. Бихте ли могли да ги смените? Ами, съжалявам, това са пържени тиквички. Не знам как да могат да бъдат по-малко мазни. Пържени тиквички. Добре, ще се опитам да ги ям, но ще видим каква обратна връзка ще ви дам. Благодаря ви. Нещо друго да ви предложа. Още една каничка вино. Извинявайте, но мисля, че тази ми е достатъчно, но все пак ви благодаря за предложението. Може ли минута с десертите? Да, бих го препоръчала домашната бисквитена торта. Правиме тук и... Съжалявам, домашната бисквитена торта ми напомня на моето детство и на детската градина. Бихте ли ми предложили нещо по-различно? Много ми е скучен този десерт. Ами, крем карамел? Как звучи? Обикновено. Нещо друго? Шоколадово суфле. Идеално. Тук ли го приготвяте или е замразено? Ами, замразено. Не съжалявам. Нещо друго? Френска селска торта? Идеално. Точно по моят вкус. Надявам се, че да е приготвена тук. Не, за съжаление няма възможност да приготвя всички десерти. Тук само домашната бисквитена торта. Все пак ще заложа на френска селска торта. Благодаря ви. Може ли сметката в брой? Да, разбира се. Благодаря ви. Хубава вечер. И на вас. Здравейте, добър вечер. Здравейте. Заповядайте менюто. Благодаря ви. Готови ли сте? Избрахте ли си? Ами, искам да ви попитам, ядат ми се пържени тиквички, но искам да знам много ли са мазни. Ами, пържени са, как да ви кажа... Да, може да се каже, че са мазни. Да, но знаете, че има някои, които изглеждат по-мазни. Въпросът ми е олиото, какво е, сменено ли е? Ами, трябва да попитам в кухнята. Би трябвало да е сменено, но ще попитам. Добре, искам и да ви попитам свинските ребърца, как са, нарязани ли са, т.е. на малки парчета или давате голяма порция, едно дълго голямо ребро? На малки парчета. Добре, чудесно. Моля ви за едни свински ребра с пържени картофи. Добре. Със сирене и без? Без сирене, ако обичате, защото аз не обичам сирене. Без. Добре. И една порция пържени картофи. Бих желала също една салата Валенсия да няма сирене. Добре. Записвам си. Моля ви за една малка каничка бяло вино, като ще ви помоля виното да не е много студено, да е с тайна температура и една голяма топла минерална вода. Добре. Заповядайте. Извинявайте, помолях ви да няма сирене в салатата. Виждам, че тук има сирене. Какво се случва? Извинявам се, ще върна салатата и ще обърка ли се в кухнята, съжалявам. И все пак тиквичките ми се струват малко по-мазни, отколкото трябваше да бъдат. Бихте ли могли да ги смените? Ами, съжалявам, това са пържени тиквички. Не знам как да могат да бъдат по-малко мазни. Пържени тиквички. Добре, ще се опитам да ги ям, но ще видим каква обратна връзка ще ви дам. Благодаря ви. Нещо друго да ви предложа. Още една каничка вино.
Извинявайте, но мисля, че тази ми е достатъчно, но все пак ви благодаря за предложението. Може ли менюто с десертите? Да, бих го препоръчала домашната бисквитена торта. Правиме тук и... Съжалявам, домашната бисквитена торта ми напомня на моето детство и на детската градина. Бихте ли ми предложили нещо по-различно? Много ми е скучен този десерт. Ами крем карамел, как звучи? Обикновено. Нещо друго? Шоколадово суфле. Идеално. Тук ли го приготвяте или е замразено? Ами замразене. Не съжалявам. Нещо друго? Френска селска торта. Идеално. Точно по моят вкус. Надявам се, че да е приготвено тук. Не, за съжаление няма възможност да приготвя всички десерти. Тук само домашната бисквитена торта. Все пак ще заложа на френска селска торта. Благодаря ви. Може ли сметката в брой? Да, разбира се. Благодаря ви. Хубава вечер. И на вас.